Бутафорна ли е колата Алиено? Според основателят на Алиено Ахмет Мерчев, това е електрическа хиперкола, разработена и произведена изцяло от Алиено във фабриката ни в община Сатовча. Във върховата си версия, колата е с мощност 5220 и една конски сили и развива скорост от 585 км в час. Днес автомобилната индустрия стана свидетел на дългоочакваното представяне на новия прототип на спортна хиперкола на стойност 2 милиона евро. Очакванията за иновация и лукс бяха високи, но вместо това събитието предизвика бурни и предимно негативни реакции. Веднага след разкриването на автомобила, мнозина от присъстващите забелязаха необичайно ниското качество на някои ключови елементи. Особено внимание привлече интериорът, където седалката и воланът изглеждаха изненадващо евтини. Според наблюдатели, те сякаш са били закупени от масовата платформа AliExpress за едва $50. Това предизвика възмущение и разочарование у феновете на автомобилния лукс, които очакваха изключително качество и внимание към детайла. Още по-обезпокоителен бе фактът, че джантите и гумите на хиперколата силно напомняха тези, използвани на стандартен BMW X3, което породи съмнение относно оригиналността и ексклузивността на компонентите. Това остави мнозина да се питат дали наистина автомобилът заслужава своята цена от 2 милиона евро, след като основни елементи са взаимствани от масовото производство. Събитието, което трябваше да бъде триумф за марката, се превърна в тема на широка критика в социалните мрежи и медиите, поставяйки под въпрос както стратегията, така и имиджа на компанията.